Както хубаво си се въртя, дойде и време за седмичния ритуал по спасяване на енергията в ателието. Преди да започна да създавам нови бижута, за мен е много важно пространството да бъде чисто, не само подредено, а и енергийно спокойно. Затова първо идва едно голямо чистене. Да, и то също е част от процеса. Истината е, че има дни, в които ателието прилича повече на творчески ураган, отколкото на спокойно място за работа. Навсякъде има камъчета, кутии, панделки и поне 3 неща, които съм оставила само за малко. Но точно преди да започна новата седмица имам ритуал, без който не мога, и това е точно чистенето. Наистина има нещо много специално в момента, когато след цялата работна седмица идеи и творчество най-накрая спра за малко и си позволя да върна спокойствието обратно в пространството около себе си. За мен това не е просто чистене на ателието, а начин да освободя всичко натрупано през седмицата и да подготвя мястото за нова и по-лека и красива енергия, с която да създам следващите си бижута. И след като всичко заблести, започвам пречистване с салвия, като тя помага да се освободи натрупаната тежка енергия и буквално усещането в помещението се променя. След това идва ред на Пало Санто, моята любима част, и да, пречиствам и себе си с него, защото няма как да създам нещо с хубава енергия, ако аз самата съм в напрежение и хаос. Ароматът на тази пръчица ми носи толкова спокойствие, лекота и уют, че всеки път имам чувството, че ателието си поема дълбоко въздух. Този ритуал го правя всяка седмица и за мен той е много повече от навик. Това е моят начин да започна на чисто и да вложа спокойствие и грижа и хубава енергия във всяко бижу, което тръгва от тук.